Здравейте, приятели! Аз съм Миро. Сега ще играем Майнкрафт в Knet. Сега сме на Hunger Games, където ще играем. Сега да сменим. Така. Сега да отиваме да се регистрираме, така да кажа. Това е първият ми клип за YouTube. Надявам се да има гледания. Надявам се също да ви хареса. Да видим къде може да влезем. Ето Арена 10. Едни приятели ми пишат. Ето сега. Вот е. Айде. Да почваме. Няма сега му пиша на този, защото не ми се занимава с него. Да видим кога ще почнем. Да знаете, не съм много добър на Hunger Games, обаче просто ми се преигра. Снимам с Bandicam, както виждате. Ето. И папката ми е тук, обаче не знам защо кръщих. Клипове в Apps. Трябваше да е Bandicam, както и да е. Сега чакаме. Да знаете, по-късно ще почна да качвам клипове, как почвам на Survival. Ще се нарича Треска за злато. За диаманти, извините. Това ще стане като сериал. И целта ще е да намеря диаманти. После ще видим какво ще измисля. И преждевременно може да покарам някакви други игри в други сървъри, като например Ironcraft с един приятел. Той май се каже Slenderman. Може да си го е сменил. И така почваме. Ох, тук е голяма виелица. Не мога нищо да взема. Хубаво поне. Бягай. Много глупави хора има тук по принцип. Но да не ги обидим. Хора са. Ох, дано сюда какво ще правя? Нямам нищо. Освен една тъпа каска. Трябва да бягам от хората. Не трябва да се сложа. Чайте набързо. Така. Сега трябва да намерим скрити честове, защото... Опа, някой видяхме. Който идва да ме убие. Не прави така. Аз съм млад човек. Надявам се. Я да видим някъде тук трябва да бъде скрито нещо. Защото по принцип така правят на Hunger Games, лете. Тук няма скрити често. Да видим на къде да ходим. Малко се съмнявам, но какво пък. Взех си малкъв, както да е. Скрити честове не виждам аз. Чакайте, това чест е. Не. Ето чест. Радвам се да го видя. Трябва да има нещо за бой. Ето, супер, радвам се. Едно такова. Меча трябва да си го взема. Добре. Отиваме сега вече, поне сме въоръжени. Ето още един намерих. На мене дарбата ми е да намирам скритите честове. Затова и понякога съм печелил. Тук има лък. О, може да повторя това. Добре. Сега се покатерим. Ох, там сюда очаквам винаги от някъде да изкочи някакъв тип. Abandoned Mission
više naft. Тук усещам, че има нещо хубаво, приятели. Да видим. Нищо. Нищо няма тук. Заклещих се. Какво ще правя сега? Какво ще правя сега, приятели? Заклещен съм. И ме убиха. Убих си. Сам се убих. Край с мен. Не знам защо умрах. По много тъп начин. Мисля да спрем клипа. Може и да правя още много. До скоро.